Здравейте на всички, аз съм Raven Cool и добре дошли в едно ново видео, в което днес, както виждате, заснемам големия буков сечко, който е доста голям бръмбър, който се среща в България. Както виждате, тук е застанал на това дърво и го катери, което най-вероятно дърво е бук, защото този се води буков сечко. И както виждате, страхотен бръмбър, много красив. Ето, доста нависоко може да се катери. Изключително хубав бръмбър. О, почти се изкачи. Ето тук явно ще си застане. Май под кората ще влезе. О, падна. Падна, но ето го. Чакайте да взема да го сложа на сянка, че тук много пече. Да не вземе да се опече случайно, не знам. Ето тук ще го сложа. Да, ето го. Общо взето да. Общо взето, хора, изчакайте още малко кадър, ще му заснема, но общо взето ще бъде това от това видео с големия буков сечко. Мисля, че го видяхте доста добре. Страхотен бръмбър, доста голям. Ето отново да видите колко е голям до шепата ми. Не знам, нещо вижда ли са оттам? Не, той отново взе да се катери на дървото. Ако се качи още малко, ще ви го покажа по-добре до шепата ми, но ето горе-долу слагам тук ръката. Ето може да видите колко голям бръмбър е. Доста голям. И с тия антени става още по-голям. Така че да. Общо взето това ще е от това видео, хора. Вие не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк, да споделите видеото по социалните мрежи и да ме съветвате как да продължавам с видеята на животни и дали да ги продължавам. Това беше всичко от мен, Raven Cool, за този епизод на големия буков сечко. Довиждане!